Здравейте на всички, аз съм NotSeed и това е Fun Survival епизод номер 5. И този епизод мисля да отида да изследвам мината, която намерихме. Така. Аз ще просто направя факли. Още че не свършиха. И да си намалим звука. Така. Добре, е така екстра. Така. Така, мисля това дървото да го оставя да се изпече и да хода в мината. Така. После те отгоре мисля да ви оправя. Или на спринт директно да слизам долу. Си пуснем F3-то. Не бе. Не бе. Сега бъркам. Защо така? Ето. Това F3 ще го мана. Ето ко. Баси кефа, човек. Сега поне ще му слагаме факля, къде си искаме. Гледам колко е много. Охо. Там още кой, не сега ще го избера и ще се връщам горе. Взема да видя другия да си оправя работите. Просто не искам да хода така на мина, не знам що, ама не искам просто. Като стана някакъв такъв по-силен, нали му разбирате, и да има ранкерки някакви. Тогава, за който един път ми се случи, намерих диаманти, тръгнах да намерям още ран и накрая изгубих диамантите. Ето ми беше просто много гадно тогава. Мисля, че беше набери се 1.5 или какво си там. 1.5.2 май. Така. Горе имам още 13 ран, 7. Добре, ще ми стигне. Да, ето 13 ран сега. Направи един меч, една опата само също. Меч още не ми трябва такъв. Така, другите тук ще ги слагам. Къбълстона. Да, така. Сега да дигна да спък пак нещо, просто не ми да... даде ми. Добре, яден. Ще да оправя там къщата. Така.
Добре. Не знам дали с тези дървета така хубаво ще стане. Не, така става грозно. Трябва да понасъбера повече такива дървета. Видим тук сега саблинките опадали ли са. Но къде бях? Къде беше това дърво, да го манах? Някъде отзад ли е, мисля? Да, едно дърво липсва, ама добре, къде го бях пустил? Това па сега вече много лошо. Така. Така, сега много дразна, ако трябва да поправям сега тази дупка. Много е гадно. Добре, ще я поправя ако толкова съм майстор. Така. Добре, готово. О, има череп. Това ще личи е хубаво. О, съжалявам за това. Колко, даде ми колко това. 3 бон мил, добре. Не знам от някой цвет дали ще може да се прави бон мил. Това ще е много готино. Също. Порасна. Така сега направим от такова дърво. Такива работи. Така. Да го берем. Не знам, обаче виж колко странно те дърва стават, нали? Такива саплинги ги събирам, защото такива дървета повече тук няма къде да намеря около това. Добре. Така да я оставя в честа. Направо ще такива. 12 ще ми стигнат майче. Да, така. Дест. Ще дано да е така. Да, точно. Не бе. Добре, екстра. Екстра.